Малко хора свързват влошаването на състоянието си, влошаването на състоянието на децата си, изострянето на някои заболявания или развитието на някои заболявания с подобни съобщения. А всъщност връзката е пряка. И ние с теб веднъж обсъждахме в едно от предаванията за това как информационните терористични актове влияят на физическото и психическото здраве на хората. Това е стресиращо. Такива съобщения причиняват изключително силен стрес. А стресът е спазъм. Това е спазъм на кръвоносните съдове. Това е спазъм в различни органи. Какво е спазъм? Това е нарушаване на клетъчното хранене. Аз вече като лекар просто обяснявам как реагират, знаете ли, когато такова съобщение се появи в социалните мрежи, а коментаторите всъщност как коментират? Като цяло много анализатори открито заявяват: приятели, това е манипулация. Това е за да ви изплашат. Не се плашете, това е за да ви изплашат. Тоест в открит текст те заявяват, че това е манипулация. Това са, да кажем, политически игри. Някой е решил да повиши градуса на напрежение. Градуса на напрежение? У кого? У хората. Никакво да не сме лабораторни плъхове. И ето аз ви обяснявам как този градус на напрежение влияе върху здравето на хората. Мога да кажа като лекар, че това веднага е директен удар и убийство на милиони хора.